Каква е причината For Magic да се разпадне? Наистина в тези години отраснахме заедно и бяхме навсякъде заедно. Ние бяхме като една, ние мислихме като една. Може би сме се карали в студиото, да кажем, за някоя част или за нещо друго, но никога не сме стигали до някакви големи спорове или някоя да каже, не искам да работя повече с вас. А запазвате ли си до ден днешен приятелските отношения? Не. Не, в смисъл, ние не сме се карали, не сме се разделили по някакъв, нали, гаден начин. Изгубих много близък човек за мен покрай COVID. Не желаях комуникация с абсолютно никой. Бях си в типичната депресия, нали? Психически не бях много добре. Но никога не съм криела това, че ходя на психолог. Не мисля, че е нещо лошо, напротив. Така се заребих страшно много по рок-музиката. Започнах да слушам само рок, само тежък метал. И си казах, че може би трябва на този етап да експериментирам малко повече. Аз и имам тази лека енергия. Аз съм доста по така малко дива. С Мари Никол. Днес на гости ми е едно от момичетата от известната момичешка банда For Magic. Изпълнител, една много красива и вдъхновяваща млада дама. Здравей, казвам на Никол Канева, с която ще си поговорим малко повече за самата нея. Здравей! Здравей! Благодаря за поканата. Много се радвам, че съм тук. Аз също се радвам, че си тук, че имаме възможността да се опознаем, да си поговорим. Как си, първо ми разкажи, и как върви за теб годината? Доста добре. Още от началото на годината, мисля, че януари месец началото, започнах доста артистично, започнах да работя над нови неща и така и до ден днешен. Доста продуктивна година за момента и много се надявам нещата скоро да излезнат и на бял свят. Супер. Аз също се надявам да можем да се докоснем малко повече до твоята самостоятелна кариера като изпълнител, музикант и артист. Искам първо да те върна малко към детството. Да ми разкажеш какво дете беше, какви ти бяха любимите занимания, хобита, каква ученичка беше. Аз съм била доста дейно дете. На мен много ми казаха, че съм била луда като дете. Сега съм доста по-спокойна. Винаги обичах да излизам, да играя, да се забавлявам, да скачам по улицата. В училище бях примерна. Там бях примерна. Не съм била такова луда дете. Винаги гледах да съм добра изпълнителна пред учителите, да изкарвам високи оценки. Освен, нали, за себе си и за родителите ми, те не са доволни от това. Но общо взето да, бях доста лудо дете. Сега бих казала, че съм много по-спокойна. Кога така музиката те намери или всъщност ти я намери? Кога ти беше първият досег с музиката? Реално майка ми я намери, защото бях, мисля, че на около 9-10 годишна възраст. И просто явно съм си пяла пред телевизора Адел и майка ми тогава ми е забелязала явно таланта и си казала, много хубаво пеем моята дъщеря. И започнах да ходя при една учителка, която се оказа, че всъщност преподава и в музикалното училище в Пловдив. Впоследствие се записах и там. И така тръгнаха нещата. Майка ми е човека, който реално ме намери. А там ли се запознахте всъщност с другите от момичетата от For Magic? С момичетата от For Magic се запознахме, вече се преместих в друга школа по пеене при Румяна Иванова, която ни намери като група. Тя тогава специализираше, много търсеше точно такива самостоятелни артисти, които да ги вкарва в група, защото и тя е била преди в група. Тя имаше доста, ние впрочем преди си казвахме Квартет Магия и тя си го държеше тогава като патент. Всяка група следваща си се казваше Квартет Магия или Квартет Магия Мини за по-малките дечица и тогава, нали, ние оттам ни дойде идеята да се казваме For Magic, защото Квартет Магия звучеше малко по-простичко. Искахме да го променим и се кръстихме For Magic. Тя беше жената, която... Ние всъщност в началото даже бяхме пет. Бяхме пет, да. И едното от момичетата вече продължи в друга сфера. Тя мисля, че сега се занимава с актьорско майсторство. И останахме четирите и почнахме да ходим по конкурси. Видяхме, че хората доста ни харесват и вече обиколихме доста конкурси в България. И в един момент си казахме, че може би е време да се пробваме, нали, за нещо по-мащабно като X-Factor и така решихме да се явим. Добре, не ви ли беше така притеснено да излезете, да се покажете по телевизията? Много от хората имат притеснения за това. Ама сега, какво ще кажат другите, как ще погледнат на нас, въпреки че вие сте
така били убедени в таланта си, имали сте, натрупали сте опит, нали, зад гърба си преди да се явите в X-Factor, но кой беше така главният инициатор за това? Ми мисля, че отново беше нашата педагожка по пеене, защото тя каза, че ще имаме реално, макар и за годините, ние по-скоро се притеснявахме за годините, тъй като мисля, че тогава бяхме на 15-16 годишна възраст. И много се притеснявахме, че няма да ни приемат, защото даже мисля, че бяхме на 15-14, когато те първа постъпихме, а то границата тогава беше 16 години. И си казахме, два ли ще ни приемат, но поне, нали, да пробваме, все пак сме 4, нещо ново. Не мисля, че групи до сега са се явявали май на кастинг в X-Factor. И ние имахме доста голяма подкрепа и от родителите ни, от приятели, от от нашата педагожка, нали? Ние дори, когато отидохме на самите кастинги в София, си бяхме взели цялата агитка от Пловдив, имахме страшно много подкрепа и не мисля, че сме имали чак такова голямо притеснение да се покажем пред хората. А ти самата, как прие факта, че ето ти започваш солово, но в един момент попадате при тази педагожка и тя иска да ви обедини? Така, нямало ли някакъв лек бунт от твоя страна, да си кажеш, не искам да се развивам като солов изпълнител, или видя, че всъщност това е по-добрия вариант за вас, като изпълнители, като... Ами, ние ходихме по конкурси и самостоятелно, ние освен група, ние си ходихме и самостоятелно по конкурси, но преценихме, че това е най-добрия вариант, тъй като наистина е нещо различно и смятахме, че ще имаме по-голям успех, когато сме четирите. Не, а пък и ние си бяхме много близки. Ние винаги мислехме по един и същи начин. Ние бяхме много спотени, семействата ни бяха много спотени. Бяхме общо взето като едно голямо. Ние винаги си го бяхме казвали, че сме като едно голямо италианско семейство. И сме мислили в една посока на този етап. И смятахме, че наистина това е най-добрият вариант, оптимален за нас. Почерпихте ли всъщност вдъхновение малко от Little Mix? Аз искам така да кажа, че много голяма част от хората ви сравняват всъщност с тях, казват, че вие сте българските Little Mix, тъй като Little Mix също така произлязоха от X-Factor. Да. Има го, да, има го, защото ние не смея кастинг пяхме песен на Little Mix. Мисля, че и на там, когато журито трябваше да избира, също пяхме песен на Little Mix. Има си го, да, те си като вдъхновение, ние винаги черпим вдъхновение от някой и просто те наистина най-много по това, което търсим, те имаха тази визия и това изглеждане, певчески се бяха сработили, нали, много добре. Има си го, да, със сигурност. Добре, ето, вие не им следвате само хубавия пример, последвахте и всъщност разпада им дори. Е, те реално си останаха три, тя само една мисля, че се отдели, нали, в последствие. А в последствие, но сега всъщност още от момичетата вече си изстартират изцяло солови кариери. Да, но за това след малко кажи ми за цялостно за приключението X-Factor. На такава, айде, тя си е крехка възрастта в крайна сметка. Цялата тази суета, известност, която в един момент просто се стоварва на вашите все още млади плещи. Да, аз ако искаш, ако мога да ти кажа, от адреналин, и защото бяхме малки, аз половината неща, впрочем, не ги помня. Толкова са ми минали набързо явно изживяванията, че някои неща наистина просто са ми като черно петно от тогава. Но си беше наистина приключение. То си е и стрес, нали? Ние сме малки, като знаеш, че цяла България седи и гледа пред телевизора. Аз съм имала нощи, в които изобщо не съм спала, или съм имала някои дни, които съм пряждала от стрес. Има си го със сигурност, но се справихме, смятам, с нещата, макар и на крехка възраст. Да, имали сме някои неща, които сме изпуснали, нали, от ученическите си години, като партита, да излизаме с съученици и така нататък, но смятам, че е било за добро, плюс, че сме правили това, което най-много обичаме и на това, което сме мечтали по концерти. Сплотявали сме се една с друга, общо взето. И беше много приятно, готино, имало и тежки моменти, но са повече позитивните. А ти самата за себе си как успяваше да балансираш това, че ще участваш в предаване, отделно си ученичка, отделно предполагам хората около теб по някакъв начин са започнали да се изменят отношението към теб, дали в положителен или в отрицателен аспект? Ами,
Имаше някои моменти, в които ми беше доста трудно и психически, нали, бях доста по-натоварена, защото, да, както ти каза, се изменяха доста мненията на хората. Имало и негативизъм към мен, дали от учители, дали от съученици. Но аз имах една групичка, която до ден днешен от трима човека, до ден днешен ние сме си заедно от училище, които много здраво ме крепяха, нали, ми помагаха. Психически бяха до мен през цялото време. Имаше трудни моменти, но може би заради тези хора, които са били до мен, аз съм се запазила и собственото си психическо здраве, нали, и себе си като човек. Те, както се казва, са ме задържали здраво стъпила на земята. Имало ли моменти, в които си искала да дадеш задна, да се откажеш? То винаги ги има тези моменти, но в крайна сметка ти мечтаеш за това нещо. Това е нещо, което аз за себе си бих казала, че това е нещо, което единствено виждам да правя в моя живот. Това е нещо, към което съм се стремяла, откакто съм проходила, така да кажем. И няма отказване. Аз имах един доста тежък период преди 2 години покрай, нали, раздялата. Имаха и доста негативни неща, които се случиха покрай мен по време на COVID. И честно казано, имах някаква спирка, така да се каже, от нещата, които правя. Психически не бях много добре и се бях отказала и тогава си казах, захвърлям всичко, наистина не искам да се занимавам, това е доста голям товар за мен, но в един момент си казвам, аз това е нещо, което искам да правя в живота реално. Как ще се откажа? Аз какво ще правя? Аз не знам какво искам друго да правя. И си казах, стегни се, вземи се в ръце, няма да се отказваш, това е твоята мечта, каквото трябва ще го минеш. Дали за добро, за хубаво, ти ще вземеш уроците и трябва да се продължава напред. А как ти се отрази тази популярност? Ами, то не е много различно. Аз, пак както казвам, нали, имах си доста хора, които ме държаха здраво стъпила на земята. Не съм летяла много през цялото време в облаците. В началото, може би, нали, когато тогава бяхме в пика на кариерата си, когато спечелихме X-Factor. Да. И, нали, доста хора започнаха да ни разпознават по улицата, но е много приятно, когато виждаш, че наистина музиката ти, това, което правиш, се оценява и хората го харесват. Доста позитивни неща сме виждали от хората. Имаме много позитивни емоции. Мисля, че ми се отрази доста добре да виждам усмихнатите хора пред нас, коментарите. И беше... То си е още много готина. Родителите ви как реагираха на това, всъщност, че пожънахте успех от целият този труд, който сте положили след като спечелихте X-Factor? Самите вие също как се почувствахте? Те, родителите ни вярваха повече от нас в нас, което е нормално, нали? Те бяха много горди с нас. Все пак и те са хората, които ние бяхме на много малка крехка възраст. Това са хората, които са ни бутали навсякъде. Впрочем, не знам дали хората знаят и дали сме обяснявали на много места. Реално родителите са тези, които ни разкарваха по участия, бяха с нас навсякъде. По интервюта винаги сме имали тяхната подкрепа. Дали ще на едната родителя, на другата. Винаги са били до нас. Реагираха много добре на нещата. Много се радваха, много се гордееха с нас. И ние все още сме много благодарни за цялата работа, за това, че всеки път бяха до нас, нито един път не са ни оставили. Доста, доста хубави изживявания имахме, наистина. И сега, като спомена за този, всъщност, тежък момент, който е настъпил в живота ти, колкото и да ти е трудно и да ти е тежко, няма как да не те попитам и за това. Каква е причината For Magic да се разпадне? Ами, ние бяхме на, както ти каза, доста крехка възраст. Тогава бяхме на 14-15 години и ние сме били в училищните си години. Музиката ни беше това, което ни крепеше, ни държеше основата в момента, когато бяхме на тези години. В един момент просто то се случи всичко след като завършихме гимназията и в един момент трябваше да правим компромиси една с друга, която явно не успяхме да направим. Една каза, че иска да прави нещо друго, съвсем различно, не иска да се занимава с музика. Вече общо взето всяка след гимназията имаше ясен план на къде иска да продължи и просто на някои от момичетата, нали, музиката не им беше основата на този план и така се случиха нещата, че ни продължихме заедно. Добре, да, във времето, в което бяхте група, как успявахте да постигнете единодушие, всъщност, за дори за визията в някое видео, на проектите, които издавате, за какъв стил да е самата песен? Не е ли имало така някакви древни неразбирателства? Все пак 4 момичета на едно място, няма как да няма някаква драма.
Е, имало е, да, имало е, но те са били някакви малки. Впрочем, наистина ние бяхме много сплотени. Ние бяхме като 4 сестри, може би, защото наистина в тези години отраснахме заедно и бяхме навсякъде заедно. Ние бяхме като една, ние мислихме като една. Бяхме всеки път, може би сме се карали в студиото, да кажем, за някоя част или за нещо друго, но никога не сме стигали до някакви големи спорове или някоя да каже, не искам да работя повече с вас. Не, нямало такива неща. Били са много леки, малки спорове, от които не е излизало нищо голямо. Винаги сме се разбирали наистина много добре. А всъщност, ето ти казваш, не всички от момичетата са искали да продължат с музиката. Елия, тя също така стартира солова кариера. С нея не изкоментирахте ли да станете дует, например? Не, защото не знам дали си слушала на линейните парчета на вероятно си. Ние сме буквално от двете крайности. Смисъл, тя прави джаз. Аз правя рок. Ние сме двете, ние имахме просто различен стил музика, работим над различен стил музика и смятам, че двете в момента, както сме самостоятелно, сме най-добре. А вашите родители, ето ти казваш, те са ви били двигателя през абсолютно цялото време, не се ли опитаха така да ви дадат наклон и да не позволят да се разпадне тази група? Все пак казваш, вие сте били и много сплотени навсякъде заедно, като сестри. Не се ли опитаха да така да ви съберат, да ви стегнат заедно? Не се опитаха, защото ние винаги сме им казвали, че искаме да оставят тези решения на нас. Все пак, нали, вече тогава бяхме ставали на 18 годишна възраст, нали, смята се, че сме по-разумни и бяхме казали, че не искаме никой да ни се меси, това си е чисто наше решение на четирите. И така сме решили и сме преценили на този етап, че е най-добре. Те дори според мен и да се бяха опитали да кажат нещо, не мисля, че щяха да променят цялата ситуация, предвид, че, нали, самите момичета не искат. А запазвате ли си до ден днешен приятелските отношения? Не, в смисъл, ние не сме се карали, не сме се разделили по някакъв, нали, гаден начин, но нямаме. Единствено, бях писала на Елия, нали, когато нейните дебютни парчета бяха излезнали, и бях писала да я поздравя, защото много се радвам за нея и много я подкрепям в това, което прави. Бях писала, че точно така се радвам, че прави това, което обича, че продължава да твори. И единствено и се бяхме видяли наскоро в едно кафене, но само с нея на този етап съм се виждала, с другите две не поддържам връзка. Каква е причината? Ами, може би точно това, че се разделихме, вече нямаме общи теми, всяка си има различен живот. Валя, доколкото знам, си живее нейния си семейен живот. Елеонора не знам какво прави, впрочем за нея съм чувала. Най-малко Елия си твори нейната си музика и може би вече нямаме общи точки, на които да си говорим. Всяка си пое по своя път и не се чуваме повече. А докато бяхте заедно, с кое от момичетата така си беше най-близка? Ами, с всички може би една идея повече с Елеонора си бяхме тогава по-близки, защото и двете бяхме доста лудички, пък те, Валя и Елия, си бяха по-спокойната част на групата и с нея си имахме, си излизахме повече, нали? Добре, и въпросът всъщност пред теб след 4Magic беше, а сега на къде? Каза, че си имала така доста труден период. Как успя да излезеш от тази дупка? Каква ти беше подкрепата, от кого, мотивацията ти, за да се върнеш, да продължиш, да кажеш, аз съм Никол, обичам да правя музика и... Отново близките хора. Наистина това са хората, които аз толкова съм благодарна. Това са едни и същи хора, които с мен с години вече, повече и приятелите ми, нашите. Общо взето, нали, нашите са основната причина, защото те преживяват повече нещата от мен със сигурност. И като виждат, че съм в една дупка, от която аз наистина бях в един период, в който нищо не правех. В смисъл, седях си вкъщи, не желаях комуникация с абсолютно никой. Бях си в типичната депресия, нали? То може би заради COVID се разви тази депресия, защото нямах комуникация с никой. Аз даже по едно време имам чувство, когато излязохме навън, аз започнах даже да заеквам пред хората, до такава степен се бях откъснала от света. И нашите тогава си ме бутаха, Никол, това трябва да правиш това, което обичаш, не можеш да седиш на едно място. И то в един момент останаха, мисля, че 2 години бях в тази дупка и то в един момент се осъзнаваш, че ти наистина не можеш да живееш така цял живот. Няма как да седя на едно място и да чакам живота да ми поднесе всичко, да ми е наготово. И си казах, наистина трябва да се стегна. И до ден днешен имам леки трудни моменти, нали, с паника, атаки и с други неща. И понякога отново и заекването, но работя върху себе си със сигурност. Правят малки крачки, но
доста съм се подобрила от преди, когато бях в тази депресия. Добре, по този повод, така, търсила ли си професионална помощ, тъй като всъщност това с темата с психичното здраве, с всички тези паникатаки, всъщност това се превърна в болестта на днешното време, на модерното поколение. Как успяваш да се справяш с тях? Да, имала съм помощ от психоложка, която наистина и тя доста, нали, ми помогна, обясни ми какви са ми проблемите, какво трябва да направя. На този етап спрях да ходя, може би защото имам и по-малко време. Усещам се, че отново трябва да се върна със сигурност, защото имам някои заради паникатаките, които от време на време се явяват, но не съм се допитвала наскоро. Може би трябва да отида наистина в скоро време. Помагали са ми. Наистина има помощ. Наистина хората трябва да осъзнаят, че това не е слабост. Това не е слабост да поискаш помощ от някой със сигурност. Това, напротив, даже по-бързо ще ти помогнат да излезеш от тази дупка, в която се намираш. Точно това исках и да те попитам. Дали те е било срам да споделиш всъщност? Не, че... не. Със сигурност не. И съм казвала и на приятели, споделяла съм с всички. Даже на тях има интересно какво сме си говорили, нали, с психоложката, защото тя дава и книги, карти, нали. Имам вкъщи даже карти, които са специално за психологията, когато не се чувствам добре. Тя ми казва, ето, те са обяснени, има специфични карти, които са обяснени за деня, ако се чувстваш така и така. Карта, прочети, помисли, прочети, ако ти трябва отново. Показвала съм им на тях и на тях им е интересно. Никога не съм криела това, че ходя на психолог. Не мисля, че е нещо лошо, напротив. Добре, защо според теб, каква е твоята теория? Защо всъщност все повече и повече младите хора точно изпадат в такъв тип депресивни състояния, получават паникатаки? От къде идва корена? При теб от къде дойде? От това, че имаше един път, който ти беше така сигурен, имаше си някаква цел, имаше си устрем, нали, с 4Magic и в един момент след разпада просто си казваш, боже, аз какво правя, за кое е моето, кое не е, какво те така изпрати в депресията? Според мен наистина изолацията, която стана покрай COVID времето, си изигра доста голяма роля, защото доста хора загубиха роднини, бяха много изолирани, никой нямаше комуникация с никой. Това продължи доста колко, една година и половина, това продължи доста дълго време. И така се развива. То там е, че може би се усещаш, че времето върви, но ти нищо не можеш да направиш. А пък ние, младите, на нас, според мен, точно това ни е проблема в момента, че за нас времето върви много бързо, защото ние сме изгубили някои години. От това, където сме били най-млади, където трябва да сме най-дейни, нали? И може би това е бил проблема. Аз специално, нали, тогава се случиха нещата с групата. Изгубих много близък човек за мен покрай COVID. И ми беше страшно трудно, нали, тогава се беше случила и тази раздел, макар че тя не е голям фактор, но със сигурност то се случваха много неща наведнъж и всяко нещо бута повече и повече. И мисля, че това беше, но наистина това, че бяхме в изолация, си изигра доста голяма роля. А след тази изолация, трудно ли ти беше социализирането наново? Сякаш. Аз имах един момент, в който, понеже аз съм супер активен човек, може би вкъщи прекарвам най-малко време от денонощието. И в един момент, в който наистина си затворен и после те пуснат, то не знам, най-вероятно се равнява на това да влезеш в затвора, да ти отнете свободата и след това толкова време си правил нищо. В един момент ми беше странно да отида на кафе. Отивам на кафе, оглеждам се около мен, виждам толкова много хора и си към боже. Аз за първи път, когато излязох и отидох в моя, бях такава, така сега правилно ли е момента да излизам навън? Точно така се усещаше наистина. Беше много странно, но според мен си влияе това да не комуникираш с много хора, нали, очи в очи, друго е през компютъра, нали, друго е очи в очи. Аз, както казах, нали, даже си заеквах по едно време. Аз толкова изгубих комуникацията, аз комуникирах с най-вече с моите родители, даже и с тях по едно време спрях да комуникирам, защото ние една година и половина затворени заедно, вече малко почнахме, нали. Не да си пизваме, но толкова ни идваше комуникациите, вече не знаехме какво да си говорим. Той като около теб нищо не се е случва и не знаеш за какво да си говориш. И беше наистина много странно. Вече след COVID, усещаш ли се така
тази дигитализация, която се случва, все повече присъствието ни в виртуалната реалност, отколкото в, в реалността. При теб има ли го това? Как се чувстваш по-добре, когато комуникираш на живо или в социалните мрежи? Прекарваш ли много време на, в телефона си, особено вече след този TikTok, който превзе целия свят? Да, прекарвам доста време, със сигурност даже мисля, че прекарвам прекалено много време на телефона си. Аз даже понякога се осъзнавам, че аз си мисля, че са минали някъде 10-15 минути откакто седя на телефона. Той, да кажем, е минал час. Наистина престрастява доста, но аз си харесвам, със сигурност съм след COVID и след паникатаките и депресията, със сигурност ми е по-спокойно, когато съм пред телефона. Даже и понякога ми е доста неловко да говоря по телефона, в смисъл пред камера, нали, през телефона пред камера. Леко ми е неловко, защото имам чувство, че звуча нелепо, не знам защо аз така понякога се усещам. Имам някакви притеснения как ще звуча пред хората, дали добре говоря, някакви такива неща, но си харесвам и двете. Винаги е важно и да си има комуникации с хората. Все пак в, това, в тази сфера, в която се развивам и това, което правят, то е задължително да имам комуникация с хората и е, за тях е много по-добре те да се виждат на личност, отколкото да седят само през телефона да те гледа. Аз за тези хора, които, нали, ги виждаме само на екраните или някъде други, да ги наричам легенди, като Бионсе, нали? Тези, които не можеш да срещнеш просто по улицата, вече те до такава степен са се изградили, че те нямат нуждата, те са си минали пъти и са се срещнали с достатъчно много хора, за да престанат вече, нали, това цялото нещо и си комуникират пак през тези, нали, социални мрежи по техния си начин, но не можеш да ги срещнеш по улицата вече. Абсолютно, да. Сега, новата ти песен Hey You, всъщност дебютният ти сингъл, ти ми разказа, че е свързана с една любовна история. Неприятно, да. Да, с една раздяла. И като един млад човек, който търси любовта и предполагам, хайде, не е целенасочено, но с тези социални мрежи сега имаме достъп до всичко. Искам да те попитам, ти така, къде си по-активна спрямо това? Къде, къде срещна предната ти любов? Хайде, така да го кажем, бившата любов. Във фитнеса. Във фитнеса я срещнах. Аз се срещнах на живо. Реално там се срещнахме, да, на живо, защото той беше доста голям, запален фитнес маняк. И аз тогава със сигурност бях доста по-запалена по фитнеса, нали, преди COVID. Ходих много често, ходих по два пъти на ден, по 7 пъти през цялата седмица постоянно ходих. Той тогава си имаше приятелка и аз бях излезнала след X-Factor. Малко с, нали, бях качила доста килограми, а пък той си беше доста здрав. И аз така си викам, той няма да хареса, нали, момиче като мен, предположение, че толкова много ходи на фитнес. И след време, всъщност дойде COVID. Той ми писа реално в интернет. Не ми е казал да живо, писа ми в интернет. И така започнахме комуникация, започнахме да излизаме. И общо дето се запознахме на живо, но се развиха нещата по чат. Така се случиха при нас. А случва ли се и да имаш така някакъв тип разочарование от гледна точка на това човека, който ти пише в интернет и човека, който срещаш в последствие на живо, ако изобщо се стигне до такава среща? Май на този етап не съм. Да. За щастие, на този етап не съм. Може би имало, нали, някакви характери, които съм срещал, по-различни от това, което да показват на чат, със сигурност, но някакви такива фрапантни ситуации, не бих казала. Сполучила съм в момента на хора, за щастие. Добре, сега, влюбена ли си? Търсиш ли любов? Къде се намира тя в живота? Ами не, на този етап не съм влюбена, на този етап съм се отдала общо взето на себе си, защото смятам, че наистина това, което казват хората, което си е малко клиширано, нали, но си е вярно, че трябва първо да заобичаш себе си и после, нали, да даваш любовта на някой друг. Аз имам неща, които още по себе си те първо оправям и след тази депресия имам да развивам себе си. Има неща, които, нали, в моя характер искам да оправя и осъзнавам, нали, грешките си, това как трябва да постъпя, но имам доста път да извървя преди да дам, нали, любовта си на някой друг.
общо взето сега съм се фокусирала върху себе си и моето развитие. А какви са ти хобитата, като изключим музиката, която всъщност тя вече ти става основно занимание? Да, ми много обичам да танцувам. Но то пак си е пряко свързано, да. Нали? Се обичам да тренирам. Наскоро си взех домашен любимец. Сега те първо, да, малко кученце Муза се казва. Наскоро си я взех, сега я тренирам, излизам с нея повече. Аз много обичам да карам колата си. Много обичам да... Просто е така, аз наистина съм много спонтанна, даже пак с моят най-добър приятел бях в Пловдив покрай празниците и просто се чудихме какво да правим, а му казах: дай да отидам на морето. Хванах, взехме колата и веднага заминахме за морето. Аз съм много спонтанна, обичам да обикалям, много обичам да откривам нови места в България, обичам да ходя в планината и сега нямам търпение, когато си взех, нали, вече и това малко кученце с мен, да си обикалям с нея. Обичам да прекарвам понякога и време с приятели, обичам да прекарвам и време със себе си сред природата. И общо взето това е нещо, което много ми помага и, нали, и за психическото ми здраве. Сега да те попитам малко и за братско-сестринските отношения, тъй като ти не си едно дете. Ето казваш, през пандемията всъщност вие сте прекарвали семейството и много време заедно. Как се разбираш с брат си? Всъщност каква ви е разликата в годините? Нашата разлика е 4 години. Той всъщност през пандемията не беше с нас. Той беше заминал да живее в Германия и не успя да се пребере. Така или иначе. Да, не беше с нас. В пандемията имаме 4 години разлика, но си се обичаме. Ние не сме, честно казано, толкова много близки, но не комуникираме чак толкова много, но много си се обичаме. Винаги сме се подкрепяли, всеки когато има нужда, ходи при другия. Той винаги е подкрепил моята кариера, той се занимава, нали, той се занимава с коли, аз винаги го подкрепям, когато има нещо, например, нужда от реклама или нещо да му снимам. Винаги съм му помагала, например, защото аз разбирам, нали, повече от социалните мрежи. Той ми помага, например, ако имам нещо нужда, да ме закара някъде за участие и такива неща. Много сме си, винаги, когато сме си имали нужда един от друг, си се намираме, макар че да не си комуникираме толкова много, защото и на двама ни ежедневието ни е доста по-забързано. Ето, кой може да подпомага твоята любов към карането на автомобили? Той винаги ми е помагал, да. Добре, всъщност, като казваш за социалните мрежи, коя ти е любимата социална мрежа? Какъв тип съдържание най-много обичаш да гледаш също и да качваш? Рилсовете са много популярни в момента. Аз толкова рилсове, впрочем, не съм качвала. Може би още не съм на ти. Не мога да... Не знам дали алгоритъм е същия, както в TikTok. Аз се чудя в момента между TikTok и Instagram, но май повече време в момента прекарвам в TikTok, защото имам чувство, че откакто, нали, се яви TikTok, Instagram може би малко позагуби този engagement, който преди имаше. И съм чувала доста хора всъщност да се оплакват точно за същото нещо, че, нали, повече хора ги гледат в TikTok, отколкото в Instagram, и доста по-трудно се качват, например, последователи в Instagram. По-трудно стига съдържанието до хората, отколкото в TikTok, макар че и TikTok според мен е малко на късмет до кой ще стигне твоето съдържание. Аз гледам общо взето точно такива артистични видеа, които да се вдъхновя, дали на изпълнители нови, които излизат на пазара. Смятам, че точно в момента TikTok е подпомага много на артистите, защото немалко артисти през последните години видяхме, които преуспяха именно заради тази платформа. И сега те първо излизат все още и повече и нови изпълнители, които точно достигат тази аудитория заради TikTok. Така е, много песни още преди всъщност премиерата на самата песен. Така голяма част от известните изпълнители тизват някаква част в TikTok, правят такива характерни танци на самата мелодия и след това песента жене огромни успехи. Също така, чрез TikTok се завърнаха и доста хитове, като Макеба, например. Да, тя и Бритни Спирс тогава бях казали, че те първа пак тръгва на мода, нали, след старите си години беше тръгнала. Да, абсолютно. Но пък, може би, тази платформа е една така много динамична. Информацията буквално се излива така супер бързо. Ти даже нямаш възможност да асимилираш абсолютно всичко, което виждаш в един момент. И може би е по-скоро така за очите и слуха, отколкото Инстаграм, където може би има малко повече стойност, според мен. Не знам, аз съм си един закостенял фен на Инстаграм, ТикТок нямам. Опъвам се да си направя изобщо ТикТок. Всъщност аз през пандемията си бях направила ТикТок. Тогава бях започнала с едни видеа.
беше ми интересно, но в един момент си казах, че това е загуба на време. Не знам, така бях решила. И особено това скролване, което се случва постоянно. И както каза ти, мислиш, че са минали 10-15 минути, а те всъщност минали час-два. Пристрастяващо се със сигурност. Да. Със сигурност в Инстаграм има наистина повече стойност, може би заради снимките, но имам чувството, че хората последно време им се гледат повече видеа. Затова забелязвам, че и рилсовете отново стигат до доста повече хора, отколкото снимките и контента, нали, който качваш в Инстаграм. И може би затова TikTok искат, може би да разнообразяват с някакви. Имат различни, може би, защото наистина има различни видеа за всеки. Има забавни видеа, нали, на които някой да се смее. Има такива по-артистични видеа, свързани с изкуство, рисуване, танци, пеене. Има си за любителите на грим. И може би това им хареса, може би се учат по някакъв начин, дали чрез туториали, които правят, дали просто да се позабавляват, макар че според мен и доста бързо се губи интереса към едно дадено видео по този начин. Да. Но наистина хората в момента по-скоро гледат повече видеа, отколкото, нали, да харесват снимки. Да, и самите видеа са малко по-разтоварващи. Сякаш след пандемията хората започнаха да изпитват нужда да гледат повече съдържание от гледна точка на чисто да ги разсее от реалността, да ги разтовари, да ги забавлява, отколкото нещо, което да почерпят. Но дали не се затварят хората по този начин е въпроса. Може би не си стигат до една комфортна зона, нали, както да се каже. И аз съм виждала доста хора, които, нали, излизат навън и са си на телефоните през цялото време или си показват TikTok видеа. Може би това вече е новия вид на комуникация, не знам. Аз наскоро дори какво видях, бях доста шокирана, между другото, което е много опасно и не съветвам никой да го прави. Но до толкова сме се сраснали с мобилните си устройства, че ето, казваш ти, обичаш да караш кола. Говориш ли по телефона, когато караш кола? Говоря по телефона, но аз имам монитор, така че не го пипам. Реално мога да си говоря без да пипам телефона. Да, той е свързан с колата ти. Да, реално. Да. Не, никога не съм си позволявала да поглеждам телефона, докато карам кола. Добре, значи следващия ми въпрос към теб тотално отпада, но това, което всъщност ми се случи да видя, е как един човек посред бял ден си кара колата, отстрани си е сложил стойка за телефона и съответно телефона му е точно до волана. И той кара и гледа видеа в TikTok. И ги сменя. Кара и ги сменя, което всъщност е наистина много опасно и до голяма степен пътно-транспортните происшествия, които се случват, са точно това. От просто една липса на внимание за секунда и се случва толкова много. Да, да, сигурно. Сега съм виждала доста често и винаги съм се чудила, нали, защо нещо се случва, след като погледна, нали, съответно човека в колата как си гледа телефона, ми става ясно. Доста опасно, но хората според мен изобщо не го мислят по този начин в този даден момент. Нали? После може да се замислят по някакъв начин, но в точно този даден момент те са решили, че просто искат да гледат нещо, защото им е скучно в колата и започват да си ровят в телефона, без да осъзнават колко опасно, дали за теб или за човека, който кара колата до теб. Мен, честно казано, това ме е притеснявало най-много като шофьор, не как аз ще карам, защото аз винаги, дори да имам някой човек до мен, дали сама ще карам, винаги съм гледала да внимавам по пътя, защото не знаеш какво ще се случи. Трябва винаги да си внимателен, винаги да преценяваш ситуацията, докато има някои хора, които изключително безгрижно карат по пътищата, дали с телефон в ръка, дали нещо друго правят. И аз наистина имам точно този страх като шофьор. Нещо друго да не се случи, защото аз не мога винаги да съм готова за всяка ситуация. Не можеш да предвидиш да човека срещу теб какво ще реши да направи. В голяма част от времето, всъщност, докато шофираш, ти не си гледаш пътя, гледаш около тебе пътната обстановка каква е. Ако се налага да се опиташ да избегнеш каквото е тръгнало да се случва, нали, да се случи. Какво мислиш за хората, които пият и се качват зад волана, употребили какъвто и да е тип опиати? Хайде, да не е само алкохол. Дори в публичното пространство напоследък видяхме, че и доста известни личности си позволяват тази волност. Да. Ами, аз не знам дали идва от това, нали, специално за известните личности, дали идва от това малко, че, нали, ти вече си име и си мислиш, че по някакъв начин можеш да си позволяваш такива неща и си безотговорен, защото това наистина е доста за мен безотговорна постъпка. Ти изобщо не премисляш, айде, нали, можеш да си кажеш, аз моя живот
не си го ценя на този етап, но ти застрашаваш много други хора покрай теб и е изключително безотговорно това цялото нещо. Аз не одобрявам изобщо такива, нали, неща. А ти позволявала ли си да го направиш? Не, не, никога, никога няма и да си го позволя със сигурност, защото аз... Айде, представям си тази ситуация, да кажем, някой друг, нали, тръгва да кара пиян и моето семейство е до него. Аз си представям ситуацията, ако това се случи на моето семейство, защото със сигурност все някой има семейство, дали ще са деца, дали ще са майка и баща. Аз само си представям моето семейство как ще го преживее това нещо. И винаги си поставям в обувките на някой друг, за да преценя цялата ситуация и да си кажа, това е... Само ти няма да причиниш болка на един, ти ще причиниш болка на много хора, ако, нали, случайно, не дай си Боже, да се случи нещо на някой друг. Само това трябва да се замислиш преди да тръгнеш да правиш такива неща. Или поне ако има някой друг с теб, той да те спира по някакъв начин. Айде, честно казвам, на пияна глава, доста малко хора се замислят за такива неща, защото те не обмислят какво се случва в дадения момент. Да, и много често човек си казва, аз съм способен, нали? Да, да. Мога да се справя в ситуацията. Ти всъщност любител ли си на високите скорости? Екстремна личност ли си? На високите скорости екстремна личност съм, но не от тази гледна точка. Изобщо ми си позволяваме много, аз ти казах, много ме е страх, нали, по пътя. Не заради мен, а заради другите. Аз гледам да си карам внимателно, особено ако има и човек до мен. Си гледам да съм си в граници, даже понякога майка ми, защото не се усещам, че карам малко по-бавно от, нали, границата, която и майка ми такава, Никол, много бавно караш, моля те, вземи, натисни малко тази газ. И общо взето, от тази гледна точка не съм. А кое е най-екстремното нещо, което си правила? В момента нищо. Реално нищо. Аз много искам. Скача ми се с парашут, ходи ми се, но още нямам. Моята среда са много спокойни хората и на никой, общо взето, всички ги е страх да го направят това нещо. И още си търся някой на вид с мен да ходим, да правим различни екстремни неща, но ми харесват. Например, нещо като ските, които карам, когато, нали, е зима, то си се усеща малко по-екстремно, нали, заради бързите скорости, заради всичко. Със сигурност адреналина от това цялото нещо много ми харесва, но не съм пробвала нещо по-така екстремно. Сигурно с някой ден, може би и тази година лято. Защото изглеждаш така екстремна личност, даваш един бунтарски вид в себе си, още повече музиката, която правиш, тя е, нали, към рок музиката, всъщност с рок елементи. Ти ми каза, че това си е твоето. Откъде любовта ти към рока? От брат ми. То тогава трябваше да му пращам музика, защото той, нали, в Германия нямаше как да си сваля, и тогава му пращах различна музика и той на този етап слушаше, сега не слуша толкова рок и метал, но слушаше рок и метал и аз започнах да си пускам те парчетата, започнаха да вървят по начина, по който му ги свалях, нали, от платформите. И аз си казах, това звучи много готино. И така се заребих страшно много по рок музиката. Започнах да слушам само рок, само тежък метал. Нещо, по принцип, не са любители, доста си ги подлудих в къщи тогава на времето. Но си казах, това е моето и реално. Защото, нали, преди с момичетата правихме малко по момичешки поп, нали, по-спокойни парчета, и си казах, че може би трябва на този етап да експериментирам малко повече. Аз и имам тази лека енергия, аз съм доста по така малко дива. И си казах, това е, може би, е моето нещо. Това ми харесва на този етап. Звучи, плюс, че са ми казвали и педагожките, с които съм работила, са ми казвали, че, нали, имам една идея по-силен, дрезгав глас. И всички ми казват, че може би ще отива най-много на този стил. Той е по-скоро, да, смесица между поп-рок нещо, защото си харесва много и попа, нали? Тази дивотия я виждаме и във външния ти вид. До каква степен така харесваш, следиш модните тенденции, спазваш, така да се каже? Аз мисля, че и на тази тема съм малко бунтар. Гледам модните тенденции в момента, но по-скоро си имам някакъв си мой бунтарски стил. Нали, някои неща доста, доста трудно. Например, татуировките, които си направих, доста трудно се приеха от хората. Постоянно А родителите ти как реагираха за тези татуировки? Всъщност, кога си направи първата татуировка? Първата татуировка си я направих на 15, без те да знаят. Вау! Ето виж, това не е добър пример. Да, да, знаеш. Не, не.
не си го правете. Не е добър пример със сигурност, без те да го, те да знаят. Беше даже в едно мазе си го направих. Но той е много малък и е на много скрито място. Те даже откриха доста, доста късно. Откриха, мисля, че след 3-4 години го откриха този татус. Ей, как реагираха? Всъщност, те отворени ли са към това? Всъщност, да имаш татуировки, да си цапаш кожата, нали, както... Ами, по принцип, не са много отворени, но пък брат ми е достатъчно е минал през тези неща, защото той е от, татуиран отгоре додолу. В смисъл, той е много по-татуиран от мен. Дайте, може би, по-добре, че първият бил брат ми, те до такава степен вече са го изживяли цялото това нещо и са го приели с брат ми, че те реално няма как да ми направят на този етап забележка, защото... Добре, а кой те взе на 15 години да те татуира? Виж, ето още една тема, по която така можем да се замислим всъщност. Ние имаме вече достъп до всичко. Ето, щом едно 14-15 годишно момиче може да отиде и да се татуира някъде без знанието на родителите си. Не ти ли искаха, не знам, декларация някаква подписана или пък да си с настойник, с родител, най-малкото с брат ти, например. Брат ми, за брат ми, впрочем, те, брат ми, първата татуировка, той като те не искаха да е някаква безмислена, нали, защото той беше млад, отидоха с него, за него имаше декларация, за мен, аз отидох при познат. Реално беше... Ах, тези познати! Не, спинам познат на моя приятелка и тя и правеше вече, тя беше на години вече, тя беше по-голяма от мен и беше на години, аз просто отидох, нали, и си викам, аз искам един татус, нали. Хубаво, че тогава прецених, че те е някакъв малък на скришно място, да, на този етап, нали, впоследствие вече. Мисля, че те си ги направих преди 2 години, когато бях в тежък период и, нали, всяка вече си символизира нещо за мен, без някой, една-две, нали, но не, всяка си има история, всяка си символизира нещо за мен. Исках просто в този даден момент и част от моя живот просто да си запечатам тези спомени по някакъв начин, просто, нали, на рокерската визия, нормално. Аз много харесвам такива неща, харесвам татуировки и според мен не са нещо грозно, напротив, ако са много добре направени, изглежда много естетично, на мен ми харесват такива неща по тялото на хората. Аз също съм фен и много често започнеш ли с една... Да. Няма спирка. И то мисля, че със всичко е така. Той с, нали, където казват и с корекциите, дали по лицето, дали по тялото по някакъв начин, защото имам и още и пирсинги. Точно за това щях да те попитам. А пирсинга, кога си го направи, всъщност, допитвала ли си се пък за него до твоите родители, дали ще ти разрешат? Ами да, допитах се. Реално майка ми, по принцип, никога не е била много съгласна на тези теми, татуиране, нали, пирсинги, но в крайна сметка тя в един даден момент аз толкова я обещавам и си казвам, това ще седи много хубаво, ще седи много яко. И тя така, добре, прави какво си искаш, ти си знаеш на твоя глас нещата. Смисъл, аз вече пирсингите си ги направих на 17-18 вече, нали, в по-нормална възраст, плюс че аз започнах само с един, който, нали, като втора дук си го направих и тя беше, добре, позволявам ти само още една дупка да си сложиш и вече нататък. Общо взето си на моя глава, нали, вече съм на възраст, но която осъзнато си ги правя тези неща. И също имаш промяна в прическата. Доста често. Да. Аз впрочем съм от хората, които обожават да си сменят косата. И не заради друго, просто наистина обичам да разнообразявам. Аз просто се гледам в огледалото и си казвам, вече ми е скучна тази прическа. Била съм и розова, русо с черно, червено, чисто черна, чисто руса. Даже скоро пак ще си правя нова промяна. Началото на месеца пак ще си изрусявам цялата. Еха! Това за лятото ли ще бъде? Ами, надявам се вече за малко по-дълъг период, че тя вече и косата ми не издържа. Ами аз това искам да разбера как през толкова много трансформации и промени тази коса все още я има и изглежда толкова, между другото, така свежа, здрава. Да, ами аз си доста... TikTok отново ми помага за тези неща, впрочем. Доста неща, които ми излизат в социалните мрежи, нали, имат добри ревюта, доста ги ползвам улия, нали, за различните, на различни марки и си помагах, макар че аз си бях скъсила доста късо косата, защото я бях изгорила в един даден момент, нали. Тя почна да пада на шепи. Да, на шепи започна да си изпада косата и аз в един даден момент си казах, аз така или иначе не мога да я поддържам и мина моя бал, точно когато бях на 18 години, мина ми бала след гимназията. И тотално над раменете беше изключително къса, почти нямах коса. Добре, де, след като започна да пада на шепи, не си ли каза, трябва да спра с това, да си харесам един цвят и да го оставя него и да не я пипам, да я оставя на мира. Явно. Е, тогава беше пък къса и си викам, нали,
по-лесно се поддържа, по-лесно мога да сменям цветове. Реално, като беше къса, напротив, още повече си дадох, нали, стимул да си я боядисвам по някакъв начин. Обичаш ли да отделяш така повече внимание на външния си вид, да сядаш, да се гримираш, да си стилизираш косата по някакъв начин? На мен сякаш все повече и повече започва да ми става досадно това, ама сега айде прическа да си направя за тук, за там. Тоест, да. Гледам в ежедневието си максимално нищо да не правя, да кажем, с косата си. Ми аз имах един период, в който имах страшно тежко акне. Но беше отново пак беше от този период. Може би стреса много ми повлияте, казах, тъй като че на хормонална основа имах страшно тежко акне. Почти нямах място без пъпка. И тогава се чувствах много зле в кожата си. Нали? Смятам, че аз даже виждам, че доста хора вече споделят. Много ми харесва, че наистина доста хора все по-открито и открито споделят за тази тема, за акнето и се показват без грим. Но аз на този етап тогава, нали, доста зле се чувствах в кожата си, защото бях не само даже по лицето, бях навсякъде по тялото. Mm-hmm. И тогава слагах изключително много грим, нали? Аз с идеята реално да го прикрия по някакъв начин, без да осъзнавам, че всъщност правя по-зле. И то всъщност изглежда по-зле. И може би тогава трябваше да се замисля, че може би трябваше да слагам по-малко грим. Тогава много отделях внимание на себе си. Аз и до денешно отделям внимание на себе си, но не по същия начин. Тогава слагах изключително тежък грим, колкото да прикрия всичко или правя нещо фарпантно на очите, никой да не забелязва, нали, акнето, което имам по лицето си. И сега даже с усмивка на лицето излизам без грим от вкъщи. Просто защото аз от 3 години не се бях виждала без абсолютно никакво акне. С усмивка на лице вече мога да излезна навън без грим, да се чувствам добре в кожата си. И бих казала, че от тази гледна точка в ежедневието си в момента отделям по-малко време. Единствено е само, може би, заради грима. Да, да, кожата ти в момента изглежда в много добро състояние. Аз, нали, не съм имала възможност да те видя преди това реално, но как се пребори с акнето? Това е един също много голям проблем. Много от момичетата, дори момчета в днешно време, които са с акне, се чувстват много зле. Също изпадат в едни такива депресивни състояния и заради това. Ти как се пребори с твоето акне? Знам, че е доста трудно, доста упорито нещо. Да, имаше много сълзи със сигурност. Беше ми изключително тежко, защото, нали, когато трябваше да излизам, просто единственото, което ми беше в главата, сега кой как ще ме гледа, нали, в лицето. За нищо друго не съм мислила, да трябва да излезна някъде. Веднага ми идва мисълта, на мен не ми се излиза, защото, нали, имам много пъпки по лицето, как ще се покажа така пред хората. В един даден момент, честно казвам, малко започнах да се отпускам към края, още преди, нали, да се оправя. В един даден момент си казах, добре, хората едва ли чак толкова, може би се замислям. И наистина има в повечето случаи, става така, че наистина просто защото ние не се приемаме, започваме да се замисляме какво другите хора мислят за нас. Но аз мисля, че защото аз като съм виждала, не знам, може би или заради човек, който го е преживял това нещо, но когато съм виждала някой човек с, нали, малко повече акне, не забелязвам това. Аз просто забелязвам, като започвам да си говоря с даден човек, не отразявам акнете. Може би наистина ние в един даден момент просто се замисляме много. Прекалено много се фокусираме върху несъвършенствата си, а всъщност май другите не ги забелязват. И ние си създаваме проблемите общо взето в главата, защото и много хора наистина са ме спирали и си ми казвали, аз, нали, не съм забелязвала толкова, какво толкова, нали, това си е нещо нормално, защото то наистина е нещо нормално. Но дали дори подрастващите, които минават през пубертет, е по-нормално, нали, да им излиза акне на даден етап, хормонално, ако някой е по-стресиран. Нали, това са изключително нормални неща, които се случват на един човек. И смятам, че аз го минах, честно казвам, с много професионалисти. Аз минах през изключително много хора, докато смятам, че това е единственото правилно нещо, е да си намериш някой, който да оцели правилните неща, правилната козметика за теб. Аз съм минал през страшно много хора и от Пловдив, и през София съм минала през страшно много професионалисти и наскоро намерих една жена, която просто само тя ми помогна в този даден момент и тя ми изчисти акнето. До сега не съм срещала никой, който да ми помогне. А тази жена козметик ли е? Лекар ли е? Лекар се смята, но да, между двете, нали, козметик и лекар се смята. И как се получиха нещата с козметика, с процедури, с медикаменти?
Аз още не съм ходила на процедури, единствено и само с козметика. Тя просто наистина, наистина мина цели. Да, тя, защото е, доколкото разбрах, е учила в Германия за това нещо. И тя ми препоръча доста немски продукти, които те първа сега идват на пазара. И наистина просто на цели продуктите. Не знам как го направи на цели продуктите, които са точно за моята кожа. Питам те, защото знам, че много хора ходят при козметици, които им третират акнето с киселини, което всъщност не знам доколко е най-добрия вариант, тъй като в крайна сметка това, нали, тази киселина, най-горния слой на кожата ти... Ами аз това, което от нея взех от съвет и би го дала на хората, е да спра да ходят на почистване. Това е нещо, което е най-тежко за акнето и наистина го разбрах, защото предните пъти, които ме караха да ходя на почистване, нали, защото те изтискват самото акне, е много грешно. Много-много грешно, защото то реално отново се събира отдолу под кожата и става пак по-зле. Аз наистина го забелязах и всеки път се чудех, защо уж казва, че ти ще се изчистиш, ще ти отивеш, нали, на почистване и след това става се по-зле. Mm-hmm. И винаги се случва така и после го третират с киселина и после пак правят същото. И това бяха последните процедури, които ми бяха направени тогава, нали, от друга дерматоложка и лицето ми отново стана по-зле. Един омагьосан кръг, реално. Да, ти си въртиш и общо взето мисля, че само ти взимат парите за това цялото нещо. А пък с тази жена, когато отидох, тя ми каза изрично да не правят такива неща. Тя има специални машини, които го правят това нещо, но не се прави на ръка. И то реално всъщност си създава шарани на лицето, което е много грешно. То общо е ценно да се стискаш само вкъщи по същия начин и бих казала наистина на хората, отидете при професионалист, който наистина да сте сигурни, че върши работа. Ако видите, че не върши работа, сменяй. Аз това направих. Добре, ето малко полезна информация и за хората с такъв проблем. А сега вече след завръщането ти към музиката, как виждаш, как си представяш пътя си, какви са ти бъдещите планове? Можем ли да очакваме някакви колаборации? Ми, надявам се за колаборации, наистина се надявам, защото имаме... Не всички, нали, са толкова... чути в България, но имаме изключително големи таланти тук в България и аз се надявам наистина да правя страшно много колаборации, защото аз смятам, че артистите трябва да се подкрепяме в тази насока, че ние сме хората, които, нали, да си помагаме един на друг. Надявам се все повече неща, нали, да се случват, надявам се музиката, която правя, да се харесва на хората. Пътя още е неясен, ти първо ще го разберем. Надявам се всичко да тръгне по начина, по който си го мисля и да не се случи така, може би да си мина през моите си уроци и надявам се някой ден да стигна в мечтаната си дестинация и да правя това, което обичам, да се срещам с все повече хора и музиката ми и гласа ми да бъде чут. А какво искаш да ти се случи до края на годината? До края на годината професионално може би да издам още 2-3 парчета, които отново аз пак казвам готвя доста. Пак е малко за токсичната любов. Отново са някои неща малко спойл. И се надявам да излезнат парчетата и всичко да мине както трябва. Предполагам, подготвяте и видеа към тях. Е, да, разбира се. На този етап, да. Добре, ами така, понеже сме на финала на нашия разговор, всеки път на нашия гост, така, му отправям едно предизвикателство. Та искам да ми кажеш, предизвикателството ми всъщност към теб е да си помислиш малко и да създадеш перфектната за теб група от артисти, с които всъщност би мечтала, би искала да бъдеш на една сцена, да пееш. Няма да се ограничаваме в границите на България. Нека да е и световни звезди. В България със сигурност аз много харесвам Прея. Сигурно много ще се радвам, ако мога нещо в бъдеще да направя с Прея, изключително голям фен съм. В чужбина, може би аз пак споменавам Бионсе, защото тя наистина е един мой идол. Може би бих вкарала и Bring Me The Horizon е една изключително жестока метал група, която много харесвам и бих пяла на една сцена с тях. И мисля, че горе-долу това, за сега това съм. Да, да се ограничим до тук. Добре. Ами, супер. Благодаря ти много за това, че беше мой гост. Беше ми много приятно да си поговорим. Много успех ти пожелавам. И ти благодаря и за опита, всъщност, който сподели с нас. Надявам се всеки да има
частичка, от която да, може да, да си вземе. Много-много успехи ти пожелавам и с музиката, и в личния живот, и само хубави моменти от тук нататък да имаш. Благодаря ти, на мен ми беше изключително приятно, че имахме времето да си поговорим. Благодаря, благодарим и на вас, че останахте до края на епизода. Можете да се абонирате, да харесате, ако ви е харесало това видео, да коментирате. Кой гост бихте искали, всъщност кой да бъде нашия следващ гост? Какви хора са ви любопитни така да видите, да чуете, да надникнете в техния живот малко повече. И така, до следващия път. The Voice Cast с Мари Никол.